Отново сме в студиото на Бизнес Леди. Деница, един въпрос към теб. Как стоят нещата в чужбина относно мащабните събития и стилът и начинът на протичането? По-различен ли от начинът, по който се случва тук в България? И с какво се различава? Значи, не бих казала, че стилът е по-различен. Въпросът е, че в чужбина материалната база и инфраструктурата е много по-добра, с което всички сме съгласни. Мащабите там са, разбира се, несравними с тук, но стилът на работа на българите е добър. Бих казала, че ние българите сме добри организатори, защото работим в едни много по-трудни условия, много по-форс-мажорни. Правим от нищо нещо. Напротив, правим в нищо нещо. По-скоро, така подкрепа на своите думи, бих искала да кажа, че ако дойдете в офиса, ще видите много благодарствени писма от чуждестранни институции, които благодарят за успешно проведеното събитие и добавят, че много по-успешно в сравнение с събитието, което е било организирано, някъде, да кажем, преди известно страна. Време в друга страна. Да. Това е много хубаво. Какво означава успешно събитие? Как един конгрес преминава успешно? Значи, успешно събитие, теорията твърди, че това е събитие, което е изпълнило целите си. Специално за един конгрес, успешно е, че е успял да събере съответната общност. Хората са се срещнали, комуникирали са и са споделили своя опит, своите нови постижения. Като просто, може би ще бъде интересно на зрителите да кажем, че вече има много нови съвременни практики при провеждането на такива форуми. Вече не за чисто научно споделяне на достижения, а по-скоро хората залагат и на, в момента, да кажем, за медицински мероприятия, залагат и на представяне на операции на живо и се стремят да се доближим вече до съвременните стандарти за провеждането на такива форуми. Тоест се случват демонстрации на конгреси и форуми. Да, направо си такът операции на живо и хората следят от залата и коментират и съветват самите лекари какви, да кажем, какви инструменти да използват или какви практики. Това е наистина нещо ново, иновативно и що ми ти казваш, че е успешно. Ти знаеш ли, че ние в нашето предаване от самото начало, вече почти една година, правим демонстрации всеки ден в предаването. Значи, ето виж, ние вървим в крак с модата. Тенденциите. Деница, вашите клиенти участват ли с идеи при организирането на едно събитие или се доверяват изцяло на вас? По-добърчиви ли са от пиара? Значи, работата с клиентите е напълно съвместна. Тоест, ние сядаме и заедно обменяме идеите и се опитваме винаги да разберем каква е тяхната цел, те към какво се стремят. И когато клиент остави нещата в наши ръце, когато няма някаква представа за нещата първоначално, то ние се стремим да изработим няколко варианта и клиента да може да подбере най-подходящия за неговото събитие вариант на реализация. Но непрекъснато сътрудничество сме с двете страни. Колко човека средно се грижат за правилното протичане на едно голямо събитие? Значи, нашата фирма Международни прояви е с един постоянен екип от около 20 човека. Като зависимост от... Всички тези 20 човека се включват в едно събитие? Зависи. Така? Зависи от самото събитие. Значи, когато става въпрос за големи форуми, като например парламентарната асамблея на НАТО, която сме организирали и така скоро голямо събитие миналата година беше среща на Глобалния фонд за борба с туберкулоза и малария, то вземаме и допълнително хора на хонорар.